хора, ние се чудим за какво е това дистанционно. И дойдохме тук, не знам за какво, защото чуваме шума. Чуваме нещо. И сега страх ме да погледна. Да видим ли какво? Това е старата ти кола! Мишо! И аз съм давала само назад, виж! Мишо и още работи! Има и лепинки, колени. Да, дръж малко е така да показваме на хората. Бутилката. Трябва да вземем...